си жив и здрав и да ми доведеш възможно. Последничка да. Две. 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 Как бе? Ама, как да хапнеш с монта първо? Трябва да опиташ. После. Е, е хубаво това. Аз ще забравя тези дом с мен. Парички. Парички, ама не мон не щеш. Ай, пътеш парички това. Ти тук не гледаш, аз това пълнитро. Охо, какво ще станеш, е? Бумони не стат, парички не стат. Това няма ли джобеца празник? Бърко, ама няма че празник са. Празник са и 5 лева. Как дълбоко, това няма? Да, няма и няма. И бомбоните и паричките? Това не става. Пробай другия джобе, може да вземе. Ама няма. Бъркам, бъркам, ще правим. Трябва си го няма. А, тук може е нищо. Е, виждай, няма, няма стана. Бомбон, ще взем бомбони, ама. Няма се разбира, може да ставай. Охо, и тя, тук стане лоша работа, виж. Ще си ме искай. Тук няма, там няма. Да си взема някакъв паричко тия. Те ще стигнат ли? Или още? Стигат ли?
Те трябва да дадеш нещо. Какво поискаш сега? Не знам. Обучен ден. Де стотинки? Така не мога да се разбием с теб. Още, още. Колко е? Ще е един ля? А, още, още. Ти познаваш странничко, е тебе толкова ще трябва. Я иду малко съм отър. Жен са ще излезем нещо. Десет лева. Петнайсет. Още, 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 няма как да се изпълня. Колко ще ти излезе? А, излязох още 20. 35? Да, още, още. Още? Ти ефтен. Я да им подарявам бух. Бъркай под живота искам 50 кинга. Ей, сега ще видим сега. После ще видим те. Ще видим какво не може да станали 50. Точно сте ни се останали. Дай как на една лъжа. Добре. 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 Здравейте!
Thank you.
Само да ви чуете, здраво! Здраво! Ah,
Thank you.
Днеска изпращам вечера си и повелявам на тебе. Аз съм Евгено, свете, хубава красива, гледай и ти, обичайте се тъй, винаги и бъдете живи и здрави. Аре, бе, къде е ключа? Как да го няма, е? Няма тогава ще спрем булката. Ще я върнем. Дай, бръкай в джебо. За петка не е булка, не давам. Лоше. Вижте каква жега е малко. Но нема жега, човек, не е жега, за нас е топло. Не му е себе. Бракай. Бракай дебел. Джобо дебел, бракай. Лоше. Няма се разбери. Не давай метка. Не давай, драпай. Няма кабели. Дигай, още. И така сме пет, давай. Кажи колко да дам и да се тръгвам. Девет пиарава те, дей. Тигай. 20 лева, не. Аха. Дай 200 лева и се не бой. 200. 200 лева. Ами ти камни си бъде как. Ама ти се изпутил без си. Я се разбирам с него си, не бой. Няма се предизвикава. Няма да бръш. Аре бе. Не, фаща е ръка. Давай още. Ох, майко мило. Давай, брат, давай, няма как. Да виж къде си има булка от Кралево. Ще извинявам, ще застане на нощ. Айде, живе, дай ключи се, айде. Че си запени ме, ако човече, майко. Чай, че още там се пере се. Сега това е танки, видиш, тая. Там. Айде.
Да, няма смисъл да говорим. А, не спия сега, човек. Няма смисъл да говорим. Няма смисъл да говорим. Няма смисъл да говорим. Няма смисъл да говорим. Няма смисъл да ги бъдем по дръветата. Аш, мали. Не, не, няма взимаме. Хареса симата. Дай, да не виждам там. Дай, това ще сега. Прокай се тук. Сега да видим правима. Дали, яло, няма се на мата. Това се нещо да взима. Няма ще Няма да дам, няма да дам. Няма да дам. Няма да дам. Няма да дам. Иди от тази малко там те разпада за зелен на леска и то врема да за намерят. Крале му над. Не, не му е вай телефон. На телефон да ви дам телефон. С него да почим. А, сега не може да говорим с едността. Може какво ще време. Ами да давам парите на нас карта. Така сега вече пот не пада. Дайте ме една кърпа, една кърпа на клетка. Дайте ме, верно, я ще остана бе човек. Сема ищу на другите якове. Малко, не, не, не. Зелено няма бе, че обче да няма. Някой евро няма ли? Някой евро стори там. Аз съм устрадил вече. Брой. Я трябва да знам какво се случва. Да, Той 10, той 20, той 30, той 40. Не, не, не. Ай, да, бе! Ай, чакай, бере, да не взема да препа.